Ганга, какво става? Няма да се справя, докторе. Няма да стана сестра. Горкият кървеше ужасно. Не, не, докторе. Не мога да стана сестра. Ганга, работата ни е да спасяваме хората. Ако всички реагират като теб, кой ще лекува болните? И сестрите, и докторите изпитват трудности в началото. Например, когато аз учих в медицинския колеж, също избягах от стаята, но бях сигурен, че искам да стана лекар. За целта трябва да бъдеш силен. Да, но аз няма да се справя. Само преди малко обясняваше същото на едно дете. А сега ти се страхуваш. Я ми кажи, Ману никога ли не се е удрял? Не е ли кървял никога? Ще се чувстваш зле, ако не можеш да му помогнеш. Нали така? Навярно си се бояла от кръвта, но не си оставила детето си. Не, нали? Промивала си раните му и си го превързвала. Спирала си кървенето. Така както се грижиш за детето си като майка, по същия начин, когато станеш сестра, няма да оставяш пациентите, които са в тежко състояние. Трябва да мислиш единствено как да им помогнеш да спреш кървенето и да спасиш живота им. Нали? Щом видят как се мъчи пациентът, и лекарите, и сестрите се чувстват зле. Но трябва да изпълняваме дълга си. Щом го приемем като работа, преставаме да се плашим и да се измъчваме. Разбираш ли, Ганга? Разбрали ме? Хайде, ела с мен. Ганга. Ананди, кой изключи алармата? Ашиф, ти спеше, затова реши... Човек я включва, за да се събуди на време. Спряла си звука на телефона ми. Търсили са ме 20 пъти. Срути се мости и 40 души се борят за живота си, а ти искаш да спя. Не мога да повярвам, че се държах така грубо с Ананди. Не биваше да й говоря по този начин. Не бях прав. Ананди мислеше за моето добро. Просто прояви грижа към мен, а аз... Добро утро, сър. Добро утро. Трябва да призная, че решението ви бе правилно. Ако не бяхте осигурили лекарска помощ на мястото на инцидента, много хора щяха да загинат. А какво е състоянието на пациентите в интензивното? Има тежко ранени, но нищо притеснително. Всички са вън от опасност. Хубаво. Извинете ме. Трябва да се извиня на Ананди. Сигурно е разстроена. Щатският министър. Да, сър. Връщаш ли се, дъще? Да, госпожо. Докторът ме пусна да си вървя. Ману? Не си тормозил госпожата, нали? Хайде, играл си достатъчно с нея. Ела при мен. Не, един момент. Току-що се връщаш от болницата. Измий се, а после ще вземеш детето. Добре. Майко,
Ще занимаваш ли Ману още малко? Аз ще приготвя вечерята. Не се тревожете, госпожо, вече съм тук. Ще се заема с готвенето. Вие си починете. Кога се прибра? Току-що. Вървете, аз ще сготвя. Не, ти иди да си починеш. После ще помагаш. Едва се прибра. Госпожо, не ходих в болницата, за да работя. Наблюдавах всичко отстрани. Не, дори да си уморена, няма да си признаеш. Добре, хубаво. Върви в кухнята. Госпожо, само ми кажете какво да сготвя. Аз ще се погрижа за останалото. Скъпи, видя ли колко е трудолюбива майка ти? Иска да готви, макар да беше в болницата. Нали видя? Не успях да я разобедя. О, не. Какво става с този свят? Пак земетресение в Китай. Да, видях. Земетресение, торнадо или наводнение, щетите са еднакви. Хората остават без дом. Цели градове изчезват за секунди. Да, човечеството е безсилно. Независимо колко напредваме, с природата не можем да се борим. Не можем. Здравей, Шиф. Всичко наред ли е? Не, понеже закъсня за работа, затова... Добре. Радвам се да го чуя. Да, кажи, скъпи. Така ли? Разбрах. Спокойно, разбрах. Ще подготвя всичко. Добре, чао. Какво каза Шиф? Ами... Простете, сър? Да, кажете. Сър, получихме това писмо по куриер. Това е покана. Прочети ми я. Добре. Най-новото медицинско оборудване в Индия ще бъде показано на изложение, сър. Компанията ще направи демонстрация. Ако желаем, може да се запишем. Интересно. Кога е изложението? В други ден, сър. В други ден. Ще бъде трудно да отидем в такъв кратък срок. Ако тръгнем, трябва да стигнем за откриването. Няма да се получи. А къде ще е изложението? В Удепур. В Удепур. Да. Остави поканата, ще я погледна. Да, сър. Заета ли си? Не, Лелю. Какво има? Имам една близка в Джесалмер. Исках да й купя разни дрехи. Мислех да те взема с мен. Тя има твоята фигура.
Ако дойдеш, много ще ми помогнеш. Ще ми спестиш и време, и пари. Лелю, кога да отидем? Предпочитам да тръгнем сега, но ако си имаш работа... Не, Лелю, ще дойда с теб. Само ми дай 10 минути да се приготвя. Добре. Ще те чакам в дневната. Нато отивам до пазара и... За кого е това, Пори? Ами всички излизате и за това реших да ви приготвя нещо за изпът. Но аз отивам до пазара. За какво ми е да нося храна? Ами, госпожо, храната тя... за... Този човек явно е глух. Казах му, че ще ходиш на пазара с Мино и Санчи. А през това време ще сготвим. Но явно не е разбрал. Кой носи храна на пазара? Не, аз просто си помислих, че... Не съм разбрал, съжалявам много. Хубаво. Следващия път гледай да разбереш. Да, добре. Върви, скъпа. Мино и Санчи те чакат оттатък. Да, майко, няма да се бавя. Добре. Чао. Да, госпожо, какво желаете? Покажете ми някое хубаво сари. И онова там. Санчи, това ли? Лелю, всички са красиви. И как не, щом ние ги избираме? Ананди, пробвай тези, моля те. Да, Лелю. Отделете тези, моля. А ти пробвай и тези двете. Лелю, тези дрехи... Чувствам се странно. Какво толкова? Просто ги пробвай. Нека те видим. Ще изглеждаш добре. Опаковайте и тези. Да, госпожо. Един момент. Ананди, изглеждаш страхотно в тези дрехи. Сякаш са направени за теб. Защо не купиш и за себе си? Много ти подхождат. Не, Санчи, те не са за мен. Така се чувствам по-добре. Ананди, пробвай и това.
За кого са тези топли дрехи? За моята близка. Заминава за Америка. А там е студено. Може да й потрябват. Шиф още ми е сърдит. Не ми говори, откакто се е върнал. Какво има за десерт? Не е зле да е нещо студено. Тук е горещо. Атмосферата е нажежена. Има студен сок, татко. Ще трябва да се задоволим с него. Може да включим климатика. Само така ще охладим атмосферата. Шиф, ти искаш ли сок? कड़लो थाम ले दे बरिया कमर बड़ खाए हेलो न Ето пристигат горещите питки на Наталал. Слушай, какво стана с студения сок? Къде е? Забравих. В хладилника е. Ще го донеса. पापा जी Татко, струва ми се, че до утре температурите ще спаднат. Да, надявам се. Иначе ще стане доста напечено. Следва. Прибери това в шкафа. Какво правиш? Аз... не знам... Какво не знаеш? Имаш ли представа колко са важни тези документи? Какво пише? Но това са билети за теб и мен. До Кашмир? Надявам се, че ще ми простиш, че бях груб с теб. Бейрон още е заед. Ще отнеме време, докато се прибере. Каза да тръгваш за Удепур сам. Няма да оставя нещата, които сте приготвили. Ще ги занеса, но няма да стоя дълго там. Багажът е готов. Отивам да се помоля на Бог. Вижте това момиче. Ако седне тук, чаят ще стане по-вкусен. Да се преместим на друга маса. Те само лаят, но не хапят. Спокойно. Да ти покажа ли дали мога да хапя? Слушай, дори не се опитвай да ме заплашваш, ясно? Иначе... Иначе какво? Пусни ме!